Понеже по традиция правим участниците най-интересно позиция. 48 минути на пролет. Миме. При нас само един човек. Теви, кажи Миме. Миме. В момента едно изключително състояние, което Казвате ми 50 думи, примерно. Да. И аз ги повтарям абсолютно същите в същата последователност. Календар, диск, завеса, община, директор, бутилка. Лирично. Вашите впечатления. Моля, вчерашния ден. Вашите впечатления. Ал Капоне. Аз не мога да казвам. Какво не можеш да кажеш? Луа, само на лески излиза. Луна час. Вчера бях впечатлен ясно, че той наистина направи нещо много, тъй като спря сърцето. Това е нещо, което той беше наистина изключителен, но въпреки всичко неговия номер не беше достатъчно. Това е номера, това, което той прави. Да, се изрази правилно. Това, което той неговото постижение, така да се каже, е нещо, което не може да бъде развито напред във времето и не е все пак толкова атрактивно. За разлика от това, което направи госпожата или госпожата, не знам дали обържа или не, която помнеше, плюс наистина това беше конския тур. Просто наистина съм впечатлен как е възможно нещо подобно. Стефи, не мамо. Аз с нощи гледах филма да изчезна за 60. Много ми хареса. Мисля, че е време да изчезнеш за 30 секунди. Малко по-различни филм даже. Време е, уважаеми господа. Ще да кажа, време и господа. Кандидати за слава да започнат. По принцип, една фраза доста се е банализирала в телевизионния ефир. Това е, моля ви, не правете това вкъщи, оставете това на професионалистите. Колкото и да звучи банално, пак ще го повторя. Уважаеми зрители, опитайте да правите вкъщи това, което сте били тренирани. След малко това ще особено за теб, Слави, защото си ми много ценно. Ако перифразираме една древна китайска мъдрост, бих могъл да кажа,